Аз избрах професионална гимназия по туризъм Михалаки Георгиев, професия готвач и искам много да се развия в тази сфера, защото е много търсена на пазара на труда. Тук научих, че готвенето се изисква много търпение, въображение и изкуство. Тук съм вече от почти една учебна година и съм доволна от подхода на учителите и техният начин да ни мотивират към нещо по-добро. Винаги са до нас и ни помагат. Страхотно е, че в края на обучението ми в 12-ти клас ще получа свидетелство за професионална квалификация. Здравейте, аз съм Надя. Здравейте, аз съм Борислав. А ние сме ученици от професионална гимназия по туризъм Михалаки Георгиев. Изучаваме специалността рекламна графика и използваме специален софтуер за създаване на програми. В тази професия правим всичко да бъде готино и запомнящо се. Аз съм Кери. Аз съм Христо. И изучавам професия ресторантьор и кетеринг. Ресторантьорът се грижи за сватби, партиите и други важни събития, както и за качеството на храната и любезния персонал. Той планира менюто и се грижи всичко да е вкусно и красиво поднесено. Обичаме тази професия, Защото радваме хората с храна.